Здравей, задъра хора, който не знае какво означава. Това задъра означава здравейте и хора, разбира се. Здравейте хора, днешния епизод ще ви покажа новия ми дек с новите карти. Ще ги видите и то легендарни. Ето ги, Ice Wizard и The Log. The Logът ми се падна от този чест, фри честа. Ice Wizard от този клан честа. Си направя и таковнах един дек, с който съм много добър. Сега ще я покажа, сега ще я обясня пуша. Атаката. Пускам балон и Ice Wizard. Или пък, ако го няма тези, пускам Hog Rider и Гоблин. И чакам за това. И чакам за скелетон армии, за да пусна The Log и да ги отрепя. И сега ще ви покажа. Така, добре. Стана идеално. 8. Пускам го по-отзад. Малко по-отзад. Добавя карта. И сега стана лъж. Лично се очаква. Браво! Ето това стана. Само. Сега не знам, ще пусна един скелет. И каквото стане. Искам само да го отрепя. Само го отрепя. Да, ето аз. Много съм доволен. Както вижте, той е vraiment индикасен пауър и спарки втори лево. Майна. Няма да е много лесно. Да го дръпнем малко назад. Мудри! Браво, справо! Така да го имам предвид. Ще пуснем един балон, малко, дек. Атака! Азотен пуш, не става скелета. Също не е да карта. Скелета не изпред. Сега не пусна израба, така цена. Magic. Искам само да ви кажа, че вече сигурно ще започна да снимам. Виждате плещите да внимателно, че пак дава парички и такова. Са в нов клан. Гледаме се Тоня, защото много малко снимат. Ако предложите, ако знаете някакъв дек, който дори да има само едната легендарна, ако може и двете, снимайте го или го напишете. Аз ще го пробвам и в другия клип ще се опитам да събера
малко голден честове. Тези силвъри ще ги махна. До 7-8, до 10 дена. Да не са 10 ми. Какво да кажем? 5-6 дена може пак да снимам. Ще видим. Но, ако предложете, ако искате на други игри или само на тази. Ако не сте се абонирали за канала ми, абонирайте се. Ако ви е харесало, лайк. Ако не ви е харесало, надявам се да ви е харесало, но това е за днес. Другия път очаквайте по-дълъг клип. Около 10 минутки ще отваряме. Ето вижте, след ще събера този Crown Chest. Вижте, след няколко дена, след 2 дена ще дойде Clan Battle Chest. Когато го съберем, този събирам по много, вижте, 10 от 10. Когато го съберем, ще направя клипа. И това е от мен. Чао, до нови